Здравейте всички, аз съм Алекс с 82 и днес ще ви кажа как може да направите коробка за телефон от балон. Така, за целта ви трябва, разбира се, телефон и балон. Първо надуваме балон. Може би толкова. Или кой колкото иска. Навиваме го тук. Ето така да стане. Взимаме телефона и упражняваме натиска. Ей, сега ще ви покажа. И правим ето това. Сега гледайте. Докато отпускаме. А ние натискаме. И ето го. Кълъфа за телефон. А после можете да си го държите. И да, а сега да ви покажа как може да си го махнете без така да го правите. Няма пак ще откъсвате. Надувате го. Ето така. И телефона е изваден. И това бе всичко. Ще ви покажа едно видео, където ви показвам колекцията ми от книги. И дайте палец нагоре, абонирайте се за мен, коментирайте. И чао!